Гледай какво става. Гледай. Ако натисна, ще го изкрия. Скърца всичко. Баклук. Луфто е. Мале. Тук нищо е. Ати баклука. Воло. Трънкала мъгна. Тъща работа. Същата марка. Това. Едно и също. Това е Volvo и това. Китайците си купуват тая марка, купува Volvo. Няма вече Volvo. Баклука. Натисне, ще го щупя. Пълен тъшак. Не става. Вече не става Volvo. Да не натисна, че се изкърви. Страх ма. Який обув той? Ой. Хартийка. Тънко. Виж. Еко? Той Volvo, а? Час мазата, като я натисна, тя няма мързане, бати здравата кола. Мазата по-здрава от Volvo. Ето, вижте го, баклука. Пълен баклуци. Пълни баклуци. Volvo. Прехвалена марка.